Шест причини, поради които молитвите остават без отговор. Дейвид Уилкирсън, 1 ноември 1981 година. Последната стратегия на дявола в това да измами вярващите да ги накара да се съмняват в Божията вярност да отговаря на молитвите им. Сатана би искал да ни накара да повярваме, че Бог е запушил ушите си за нашия вик и ни е оставил да правим нещата сами. Мисля, че най-голямата трагедия на Църквата на Исус Христос днес е, че малцина вярват в силата и ефикасността на молитвата. Без да имат намерението да богохулстват, множество Божии хора могат да бъдат чути да се оплакват. Моля се, но не получавам отговор. Молил съм се толкова дълго, толкова сериозно, без никакъв резултат. Всичко, което искаме да видя, мъничко доказателство за това, че Бог променя нещата. Всичко се е по старому нищо не се случва. Още колко трябва да чакам. Те вече не влизат с кришната стаечка, защото са убедени, че мобите им, родени в молитва, са се загубили по пътя към трона. Други са убедени, че само Божии служители, като Даниил, Давид и Илия, могат да получат отговор от Бог. Съвсем откровено. Много Божии светии се борят с такива мисли. Щом Божието ухо е отворено за молитвата ми а аз се моля прилежно, защо има толкова малко доказателства, че той отговаря? Има ли някоя молитва, с която сте се молили много дълго, но въпреки това все още нямате отговор? Минали са години, а вие все още чакате, надявайки се и очудени. Нека да внимаваме да не обвиним Бог, че е мързелив, както направи Йов, и че не бил заинтересован от нуждите му обитени. Йов се оплака, викам към тебе, но не ми отговаряш. Стоя и ти просто ме поглеждаш. Йов 30.20 Идеята му за Божията вярност беше затъмнена от временните му трудности и той в края на края ще обвини Бог, че го е забравил. Бог сериозно го смъмри заради това. Време е ние християните сериозно да видим причините, поради които нашите молитви стоят без отговор. Може да сме виновни в това, че сме обвинили Бог, че ни пренебрегва, в същото време нашето собствено поведение да е виновно за неотговорените ни молитви. Нека спомена само 6 причини, поради които молитвите ни остават без отговор. Първата причина. Нашите молитви са отхвърлени, когато не са според Божията воля. Ние не сме свободни да се молим за това, което на егоистичния ум му се струва добре. Не ни е позволено да дойдем в святото му присъствие и да пробутаме нашите глупови възгледи и бождаещи мисли. Ако Бог подписваше всичките ни молби без да ги прегледа, той накрая би подарил славата си. Има закон за молитвата. Този закон е предназначен да изкорени просията, егоистичните молитви, а в същото време да даде възможност на честните търсещи хора да искат звяра. С, с други думи, ние можем да се молим за каквото и да е, ако това е волята му. Ако искаме нещо по неговата воля, той ни слуша. 1 Иоанн 5.14 Учениците не се молиха по Божията воля, когато се от отмъстително и реваншистки. Те се обърнаха към Бог по този начин. Господи, искаш ли да заповядаме да падне огън от небето и да ги изтреби? А той се обърна да ги смъмри и рече, Вие не знаете на какъв сте дух. Лука 9, 54, 55 Йов в скръпта си проси от Бога да му отнеме живота. Какво би станало, ако Бог отговореше на такава молитва? Тази молитва беше против Божията воля. Словото предупреждава. Не прибързвай с устата си, нито да бърза сърцето ти да произнася дума пред Бога. Еклесиаст 5.2 Даниил се моли по правилния начин. Първо той отиде в Словото и потърси Божията мисъл. Получи ясни указания и убеден в Божията воля, той прибяга до Божия трон с мощна увереност. Тогава обърнах лицето си към Господа Бога, за да отправя към Него молитва. Даниил 9.3 ние знаем твърде много относно това, което искаме и твърде малко какво иска Бог. Втората причина. Нашите молитви могат да бъдат отхвърлени, когато имат намерение да задоволят вътрешна поход, мечти или иллюзии. Просите и не получавате, защото зле просите, за да изживявате в свастите си. Яков 4.3 Бог няма да отговори на нито една молитва в наша чест или която би подсилила изкушенията ни. На първо място Бог не отговаря на човек, който ти да и поход в сърцето си. Всички отговори зависят от това да изкараме от сърцето си злото, походта и греха. Ако в сърцето си бях гледал благоприятно на неправда, Господ не би послушал. Псалм 66.18. Текстът, с който разбираме дали нашата молитва е базирана на поход, е много прост. Това как понасеме забавенето на отговор или неговият отказ е показателно. Молитви основани на поход изискват бърз отговор. Ако похотливото сърце не получи бързо желаното нещо, то хленчи и плачи, губи съзнание и изнемощява, или пък се отдава на заклинание чрез мърморени оплакване, като най-накрая обвинява Бог, в глухота. Защо постихме казват, А ти не виждаш, Исая 58.3. Похотливото сърце не може да види Божията слава в отказите и забавленията му. И все пак, не получи ли Бог повече слава, като отхвърля молитвата на Исус да спаси живота му, ако е възможно от смърт? Страхувам се да мисля къде бихме били днес, ако Бог не беше отхвърлил тази молба. Бог в справедливостта си е длъжен да отхвърли молитвите ни, докато не сме очистени от всеки егоизъм и поход. Може ли да има една проста причина, поради която повечето ни молитви са възпрепятствани? Може ли това да е поради флиртуване с походта и греха? Забравили ли сме, че само у нези с чисти ръце и чисто сърце могат да стъпят на святият му хълм? Само пълно изоставяне на любимия ни грех ще отвори небесните порти и отпуши благословенията. Вместо да отстъпим, ние тичаме от съветник на съветник, опитвайки се да намерим помощ да се справим с отчаянието, празнотата и безпокойството. Но това е съвсем напразно, защото греха и походта все още не са изкоренени. Грехът е коренът на всичките ни проблеми. Мирът настъпва само когато оставим и предадем всяка поход и тайн грех. Трета причина. Нашите молитви могат да бъдат отхвърлени, когато не покажем усърдие да помогнем на Бог за отговора. Ние отиваме при Бог, като че ли Той е някакъв богат роднина, на който ще ни издържа и ще ни даде всичко, за което го молим, докато ние не си помръдваме пръста да помогнем. Издигаме ръце към Бог в молитва, а после ги пъхваме в джобовете си. Ние очакваме, че молитвите ни ще накарат Бог да заработи за нас, докато си стоим безучастно, мислейки си, той има цялата сила, аз не, така че просто си крутувам и ще го оставя да свърши работата. Това звучи като добра теология, но не е. Бог няма да търпи бездейни просици на вярата си. Бог дори не ни позволява да бъдем снисходителни към онези, които отказват да работят. Защото и когато бяхме при вас, заръчахме ви това. Ако не иска някой да работи, той нито да еде. Второ Солунци 3:10. Няма нищо небиблейско в това да прибавим пот към сълзите си. Вземете, например, молитвата за победа на тайна поход, която си стои в сърцето ни. Просто молиш Бог да я премахне чудотворно от сърцето си, след което посядаш, надявайки се, че тя ще си умре от само себе си. Никой грях не е бил унищожен в сърцето без съдействието на собствените ни ръце както е случая на Исус Навиев. Цяло нощ той лежа на земята, ридайки заради поражението на Израел. Бог го изправи на крака, като му каза, стани, защото си паднал така на лицето си. Израел е съгрешил, стани, да освети людите. Исус Навиев 7, 10, 13. Бог има цялото право да ни изправи на крака, след като сме били на колене и да ни каже Защо си поседнал мързеливо, чакаш чудото, не съм ли ти заповядал да бягаш от самия вид на злото? Ти трябва да правиш повече, отколкото просто да се молиш срещу похота, но също ти е заповядано да бягаш от нея. Не можеш да се починеш, докато не направиш всичко, което е заповядано. Не можем да обикаляме цял ден, предавайки се на похота си и на злите си желания, а след това да изтичаме в скришната стаечка при вечер и да се молим за чудо на освобождение. Тайният грях ни причинява загуба на територия в молитва с Бог защото непредаденият грях е всъщност дружба с дявола. Едно от Божиите имена е Откривател на тайни, Данаил 2.47. Той трябва да изкара на светло скритите тайни на тъмнината, без значение колко свят е онзи, който се опитва да ги скрие. През колкото повече страдание преминава някой, докато крие греха си, толкова по-сигурно е, че Бог ще го разкрие. Брегът е винаги неясен за скрития грех. Положил си беззаконията ни пред себе си, скришните ни грехове, светлината на лицето си. Псалм 98 Бог ще защити собствената си чест вместо репутацията на нези, които грешат тайно. Бог разкри греха на Давид, за да запази собствената си чест пред невярващите. А Давид, който беше ревнив за доброто си име и репутацията си, дори днес стои изложен пред очите ни и все още изповядващ, всеки път, когато четем за него в Библията. Не, Бог няма да ни позволи да пием от крадени води, а след това да се опитаме да пием от святият му извор. Не само, че тайният ни грях ще ни открие, но ще ни откаже най-доброто от Бог, водещ със себе си по топи очияни съмнение и страх. Не обвинявай Бог, че не чува молитвите, ако ти не чуваш призива му за покоство. Накрая ще започнеш да богохулстваш и да обвиняваш Бог в нехайство, като през цялото време ти си бил виновника. Не обвинявай Бог, че не чува молитвите, ако ти не чуваш призива му за покорство. Накрая ще започнеш да богохулстваш и да обвиняваш Бог в нехайство, като през цялото време ти си бил виновника. Четвърта причина. Молитвите ни могат да бъдат отхвърлени поради таяният в сърцето ни срещу някого. Христос няма да се разправя с никого с гневлив или непростителен дух. На нас ни е заповядано да отхвърлите всяка злоба, всяка лукавщина, лицемерие, завист и всяко думване, пожелавайки като новородени младенци чисто духовно мляко. Първо Петрово 2.1.2 Христос дори няма да разговаря с карш се, непростителен човек. Божият закон за молитвата е ясен на тази тема. Като издига ръце святи, а не гневни и препирливи. Първо Тимотей 2.8 като не прощаваме греховете, които са извършени срещу нас, ние правим невъзможното за Бог да прости и да ни благослови. Той ни учише да се молим прости ни, както и ние простихме на другите. Има ли в сърцето ти тлещ и ад срещу някого? Не гледайте на това като на нещо, което можете да си позволите. Бог приема подобни неща много сериозно. Всички къвги и спорове между християнски брата и сестри трябва да нараняват сърцето му повече от всички грехове на невярващите. Нищо чудно, че молитвите не са възпрепятствани. Станали сме толкова завладени от наранените се чувства и толкова загрижени за лошото отношение към нас. Има също и злонамерено недоверие, което расте в религиозните кръгове. Редности, липса на милосърдие, горчевина и дух на отмъщение – всичко в името на Бог. Не трябва да се чудим, ако Бог затвори самите небесни порти за нас, докато не се научим да обичаме и да прощаваме. Да, дори на тези, които са ни наранили най-много. Изхвърлете Йон от кораба и бурята ще отихне. Пета причина. Молитвите ни могат да бъдат отхвърлени, ако не очакваме много от тях. Този, който очаква малко от молитвата, няма да има много сила и власт в молитва. Когато подлагаме под въпрос силата на молитвата, губим сила. Дяволът се опитва да ни ограби надеждата, като ни кара да си мислим, че молитвата вече не е ефективна. Колко е умен само сатана, когато се опитва да ни измами с лъжи и ненужни страхове. Когато на Исак му предадоха фалшивата новина, че Йосиф е бил убит, той се е поболял от отчаяние, въпреки че беше лъжа. Йосиф беше жив и преуспяващ през цялото това време, баща му скърби, вярващ не на една лъжа. По същия начин, Сатана се опитва да ни измами днес с лъжи. Страховете на неверието ограбват вярващите от радостта и доверието им в Бог. Бог не чува всички молитви. Той чува само молитвите с вяра. Молитвата е единственото оръжие, което имаме срещу огнения мрак на врага. Това оръжие трябва да бъде използвано с голямо доверие. В противен случай ние нямаме друга защита срещу лъжите на Сатана. Божията репутация е в опасност. Липсата на търпение е достатъчно доказателство, че не очакваме много от молитвата. Ние напускаме тайната молитва на стаечка, готови да преживеем някакси и дори бихме били шокирани, ако Бог не отговори. Мислим си, че Бог не ни е чул, защото не виждаме доказателство за отговора. Но можеш да бъдеш сигурен в едно. Колкото по-дълго се бави отговора, толкова по-съвършен ще бъде той накрая. Също така, колкото по-дълбоко е мълчанието, толкова по-шумен ще е отговора. Авраам се моли за дете и Бог отговори. Но колко години минаха преди той да държи това дете в ръцете си? Всяка предана молитва е чута в мига, в който е отправена, но Бог избира да отговори по неговия начин и в неговото време. Междувременно, Бог очаква от нас да се радваме в голите обещания, и да се наслаждаваме на надеждата, докато чакаме отговора. Той също така облича отказите си в сладкия пакет на любовта, за да ни предпази от това да изпаднем в отчаяние. И шестата причина. Молитвите не са отхвърлени, когато самите ние се опитваме да решим как трябва да отговори Бог. Единственият човек, на когото поставяме условия, е този, на когото не вярваме. Тези, на които вярваме, оставяме сами да решат какво да правят. Всичко се свежда до липса на доверие. Вярващата душа, след като е освободила сърцето си в молитва към Господ, предава себе си на вярност, доброта и мъдрост от Бог. Истинският вярващ ще остави оформлението на отговора на Божията милост. По какъвто и начин Бог реши да отговори, вярващият ще го приеме. Давид усърдно се моли за дома си и тогава остави всичко на Божия завет. Ако думът ми и да не е такъв пред Бога, пак Той е направил с мене вечен завет. Второ царе 23.5 Тези, които казват на Бог как и кога да отговори, всъщност ограничават святия Израилев. След като Бог няма да занесе отговора на предната врата, те не предполагат, че може да го занесе до задната. Те вярват само на заключения, а не на обещания. Но Бог няма да се съобразява с време, начини или средства. Той винаги ще прави много повече от това, което искаме или мислим да поискаме. Той ще отговори със здраве или благодат, която е по-добра от здраве. Ще изпрати любов или нещо повече. Ще освободи или ще направи нещо по-голямо. Той желае ние просто да оставим мълбите си в силните му ръце и да хвърлим всичките си грижи върху Него и да продължим в мир и спокойствие да очакваме Неговата помощ. Колко жалко е да имаме толкова вели Бог, а толкова малко вяра в Него. Стига вече. Той може ли? Стига вече с подобни богохулства. Как ли стържи това в ушите на нашия всемогъщ Бог? Може ли да прости? Може ли да изцери? Може ли да направи нещо за мен? Стига вече с това неверие. По-скоро, елате при него като верен създател. Когато Ана проби в молитва с вяра, тя се вдигна от коленете си и яде и изражението й вече не беше тъжно. Няколко окоръжения и предупреждения относно молитвата. Когато си съкрушени и сатана прошепва в ушите ти, че Бог те е забравил, Запуши устата му с това. Дяволе, не Бог е забравил, а аз. Аз съм забравил всичките отминали благословения. В противен случай сега не бих подлагал под съмнение неговата вярност. Разбирате ли, вярата трябва да има добра памет. Нашите превързани думи са резултат от това, че сме забравили помощта му. Трябва да се молим като Давид. Тогава рекох. Това е слабо за мене да мисля, че десницата на Всевишния се изменява. Ще спомена делата Господни, защото ще си спомня чудесата, извършени от тебе в древността. Псалм 77.10.11 Отхвърли онзи таен шепот в душата ти, който казва «Отговорът ще се забави толкова дълго, че няма да му се зарадвам, когато дойде». Можеш да бъдеш виновен в духовен бунт, като не вярваш, че Бог ще отговори в най-подходящото време. Можеш да си сигурен, че когато дойде отговора, това ще стане по начин и във време, в които ще му се зарадваш най-много. Ако онова, за което си се молил, не си струва чакането, не си струва и моленето. Спри да се тормозиш за отговора и се научи да разчиташ на Бог. Бог никога не стене, не се оплаква за силата на враговете си, а по-скоро от нетърпението на собствените си хора. Как само разбива сърцето му неверието, всичкото това чудене да го обичам ли или да го оставя. Бог иска да разчитаме на любовта му. Любовта е принципа, от който той постоянно се ръководи и никога не се отклонява от него. Когато смръщи вежди, укорява сусни или удря с ръка, дори във всичко това сърцето му гори от любов и всичките му мисли за нас са мир и доброта. Цялото лицемерие е основано на неверие и душата, която не може да разчита на Бог, не може за дълго да бъде честна към Него. Щом веднъж започнем да подлагаме на съмнение верността Му, започваме да живеем чрез собствените си мисли и грижи за себе си. Както и отстъпилите от вярата деца на Израел, така и ние казваме Стани, направи ни богове, които да ходят пред нас, защото Той е Моисей. Изход 32.1. Не си приятел на Бог докато не разчиташ на него. Когато си съкрушен, можеш да стенеш, но не и да мрънкаш. Как може любовта към Бог да се съдържа в мрънкащо сърце? Словото го нарича «борещо се с Бог». Що за глупов човек трябва да си, за да дръзнеш да търсиш грешки в Бог? Той ще предизвика такъв човек да сложи ръка на устата си, в противен случай ще бъде изяден от горчевина. е дух с нас стени. С неизговорим език от небето, който се моли според съвършената Божия воля. Но плътското мрънкане, което произлиза от сърцето на разочарован християнин, е отрова. Мрънкането не допуска цяла нация в обещаната земя и днес държи цели множества далеч от Господните обещания. Стени ако трябва, но да пази Бог, ако почнеш да мрънкаш. Онези, които искат във вяра, продължават напред с надежда. Господните думи са чисти думи, като сребро, претопено в пещ. Псалм 12.6 Бог няма да позволи на лъжец и на нарушител на закона да влезе в присъствието му или да стъпи на святят му хълм. Как е тогава можем да предположим, че толкова свят Бог ще наруши словото си към нас? Бог си е извоювал име на земята, име на вечна вярност. Колкото повече вярваме в това, толкова по-малко разтревожени ще бъдат душите ни. В същата степен, в която има вяра в сърцето ни и мира в сърцето ни. В безмолвие и увереност ще бъде силата ви. Исая 30.15 Божите обещания са като леда върху замръзналото езеро, което той казва, че ще не издържи. Вярващият рискува да тръгне върху езерото със смелост. Невярващият със страх. За да не би да се щупи под него, за да не би да се изцапа. Никога, никога не питайте защо не чувате от Бог напоследък. Ако Бог се бави, това просто означава, че молбата ви печели популярност Божията банка с благословение. Толкова бяха сигурни Божите свети, че той е верен, че се радваха преди да са видели някаква развръзка. Те продължиха весело, те продължиха весело, като че вече бяха получили. Бог иска да платим схваление преди да получим обещанията. Святият Дух ни помага с молитвите. А той не е ли добре дошъл пред трона? Ще отрече ли отец духа? Никога. Това стенание в душата ти е нищо друго, освен самия Бог. А Бог не ще се отрече от себе си. В заключение. Божи и свети, ние губим, ако не се върнем към бодрстване и молитва. Ставаме студени, чувствени и игриви, когато избягваме тайната молитва на стаечка. Какво тъжно пробуждане ще има за тези, които лекомислено държат тая ният против Господа за това, че не им е отговорил на молитвите, когато през цялото време те са били мързеливи. Ние не сме били ефективни и пламенни. Ние не сме се затворили с него. Не сме изоставили греха си. Искали сме преди всичко, за да задоволим собствената си поход. Били сме материалисти, мързеливи, невярващи, съмняващи се, а след това се чудим, защо молитвите не стоят без отговор. Когато Христос се завърне, той няма да намери вяра на земята, освен ако не се върнем обратно в тайната стаечка и не се затворим там с Христос и Словото му. Времето наближава. Божият ден идва. Не трябва ли тогава да бдим и да се молим?